На 15-то си общо събрание, Асоциация Български пипер раздаде наградите си на най-отдадените на пиперопроизводството членове. Отличие от конкурса, пиперопроизводител на годината 2016 получиха 9 пиперопроизводители, които бяха раздадени в 3 категории. Само с инвестиции, иновации и утвърдени технологии обаче, българското пиперопроизводство ще е конкурентно способно на родния и международните пазари. Убедени са отличените земеделци. Вече 15 години асоциацията представлява интересите на пиперопроизводителите. Членовете й са над 200, а те произвеждат 56% от пипера в страната. Годишно производството на суровината е 50-60 хиляди тона. 26-годишният Атанас Чолев от пловдивското село Чешнегирово беше отличен с първа награда в конкурса. Младият стопанин гледа 150 декара с зеленчуци, 25 от които пипер. Постиженията от 5-6 тона на декар от семена, които не са хибриди, той отдава на иновациите. Едни от максималните дови, които миналата година на предишното събрание, реално, което беше на пиперджиите, имаше малко стрес на хората, реално, които бяха на самата асоциация, като обявих какви добиви правя. И точно поради тая причина се направи този конкурс тази година, понеже много от хората не вярваха, че има възможност да се добива такива добиви, като при нас, дали, пак казвам, технологията, която прилагаме ние за производство, т.е. всичко при нас е на капково, всичко при нас е с мулч, гледа се с торф на тарелка и е направено възможно по най-технологичния начин. Младият земеделски стопанин се занимава с земеделие от 5 години. Пиперопроизводител второ поколение, който наследява бизнеса от своя баща. Благодарение на това, че ние не залагаме само на бередба на червено, а залагаме и на зелено. И една основна част от тонажа, която дава самата чушка, го дава на зелено. Прави така, че ние да успеем да добием добиви, които някои хора дори казаха, че е невъзможно, нали, реално да се добият такива добиви. Атанас разказа, че иновациите, които прилага, са заимствани от добрите практики в сферата на земеделието по света. Те са резултат от опита на най-добрите. Гордее се младият земеделец. Всичко започна, нали, на малки крачки. Първо се почна преди доста години с капковото напояване, след това се почна с торфа, с таблети, с идеята, нали, като се сложи на торф и на табла, това растение първо, че избързва в вегетационния период, т.е. това растение се развива много по-бързо благодарение на торфа и на таблите. След това се започна с нейлона, мулча, този, който го слагаме отдолу. И така, малко по малко нещата започнаха да се навръзват, но всичко е заимствено от Европейския съюз, от Израел, хора, които по някакъв начин са го измислили това нещо, не сме са го направили при тях и ние казахме защо да не стане и при нас. Успехите за фермера са въпрос на лична мотивация. На стола пред компютъра или на полето, човек може да спечели само ако намери смисъла в това, което прави, разказва производителят. Честно казано, аз съм много далече от земеделието. В смисъл такъв, аз съм завършил технически университет Пловдив със специалност компютърни системи и технологии. И идеята беше, че това не е семейен бизнес и аз просто наследих ноу-хауто на баща ми, за да почнем от тук нататък да се развивам. Младият стопанин заяви, че се надява 2017 да бъде по-успешна. Членството му в асоциацията е от 2 години. Решението да се включи в организацията е продиктувано от убеждението му, че работата в екип е по-продуктивна. Основният проблем на хората обаче е, че си нямат доверие, констатира Атанас. По принцип това е ноу-хауто на всяко едно нещо. Както е казано, винаги две глави мислят по-добре от една. Идеята на асоциацията е хубава, макар че много хора не го разбират и не го оценят. Външни хора, нали, хора, които не са близко до асоциацията и всъщност не са видяли какво представлява това да си в някаква асоциация. Защото много от хората, които са в нашия бранш, за тях това да са да работят с някое чуждо. Всеки гледа да работи със себе си. Данните на Земеделското министерство за 2016 година показват 10% ръст в производството на пипер за страната. Заслуга в тези цифри има и Атанас Куковски от Хисаря. Той и съдружниците му Стоян Бонев, Петко Кисьов и Стоян Христев грабнаха първото място.
пиперопроизводител на 2016 за над 150 декара. Земеделците стопанисват 40 000 декара обработваема земя и пасища. Развиват овощарство, зеленчукопроизводство, зърнопроизводство и животновътство. 7-8 години сме се занимавали само с пиперопроизводство и след това нещо сме почнали да се занимаваме с овощни градини, овощарство и, както казах, зърнопроизводство. Крупните земеделци са в този сектор от 19 години. Отличието е признание от колегите за техния неуморен труд и менеджерски потенциал, заяви Атанас Куковски. Когато сме почнали да се занимаваме с пиперопроизводство, тогава нямаше тези технологии, тези торови, тези семена, които в момента използваме, така да кажа. И тогава не сме си и помислили, че можем да постигнем такова нещо в пиперопроизводство, което сега сме го постигнали. Особено когато сме започнали първите години да идват при нас да ни рекламират капковото напояване, ние сме го приемали като нещо невъзможно и нещо много скъпо, за да го използваме в производство. За пипера, който е около 400 декара, използват само хибриди. Обяснението – без иновациите не можеш да бъдеш конкурентен на пазара. Ако си конкурентен на пазара и произвеждаш добра стока, няма да имаш проблем с реализацията. Според мен това е успеха. Добро качество на пипера или на продуктите, които произвеждаш, за да имаш успех в продажбите. Атанас сподели, че реализират продукцията на пресния пазар в преработвателната индустрия, а друга част е за износ. Идеята е да има пропорционалност в тези пазари. Последните години много малка част изнасяме, но по-голямата част продаваме на вътрешния пазар, на нашия пазар, на веригите и на консервните фабрики. Но преди сме продавали в почти целия Европейски съюз за консервната промишленост и за пресния пазар. Земеделският производител призова властта да обърне повече внимание на този вид зеленчукопроизводство. От своя бизнес опит той споделя, че пиперопроизводството е един от най-скъпите за производство земеделски продукти. Въпреки всестранното земеделие, което развиват стопаните, едно производство остава любимо. Пиперопроизводството не е едно от първите и така любим сектор, с който сме започнали и не искаме да го оставяме. Просто не с него сме почнали, с него ще бъдем докато съществуваме. Динко Янев от Димитровград също беше отличен за пиперопроизводител номер 1 за 2016 година до 150 декара. Освен земеделец, той е член на управителния съвет на Асоциация Български пипер. Отглежда 250 декара с зеленчуци, 50 декара с овошки и пшеница. Екатерина Кирчева, 16 години, отглежда 200 декара пипер в каварна. Тя реализира продукцията на пресния пазар и в консервната промишленост у нас. Миналата година се оказва успешна за бизнес дамата. Защо? Тая година мога да кажа, че решихме, че ще сеем и хибриди, които ще ги правим ранно производство. Решихме, че ще бъде всичко на мулч. Сложихме 10 декара под тунел, 2 вида хибриди. При раздаването на годишните награди присъства и преработвателния бранш, който е важен партньор на земеделските производители. Радослав Ночев произвежда различни сосове, които изнася за Африка, Обединените арабски емирства и Русия. За зеленчуците ние се стараем да използваме само български суровини, но когато пазарът отсъстват от пазарът, българските се налага, за съжаление, да използваме и вносни, защото не можем да задоволим нашето производство. Пиперопроизводителите, които грабнаха наградите, обещаха и до година да се борят за признанието пиперопроизводител номер 1 на България.